Добре дошли на всички прекрасни жени и 4 мъже. Тези мъже са открили топлата вода, защото аз не ви разбирам защо мъжите се мотивират от мъже. Много по-хубаво е да се мотивираш от нещо, което всеки месец кърви и не умира. Това е истинската мотивация, така че пожелавам на организаторите следващия път, като изляза тук, да всичко да е мъже, да няма столове за жените, едвам жените да си намират столове. Поздравления за организацията и това, че пак трябваше допълнителни столове да донесете. Поздравления, аплодисменти. Къде се намираме? Много е важно да кажем, защото българина по принцип не знае много къде се намира. Намираме се на поредното събитие на ФЕП общността. Това е една общност, която подкрепя предприемачеството за жените в България, създава много хубава екосистема, за да можем да се събираме, да се вдъхновяваме, да получаваме заедно паникатаки, да пишем фактури с anxiety, разни крайни срокове, да ги посрещаме в момента на крайните срокове, да постпонваме и въобще така да си се надъхваме заедно да стигнем до кризата на средната възраст. Добър вечер, аз съм Оля Маленова и всеки ден като стана минавам грими коса. И сега искам да поканя на сцената една жена, която през последните 20 години е ангажирана с мисията да направи различни области на науката достъпни за деца и техните семейства. Между 2007 и 2013 тя води проект, който създава интерактивни детски кътове в музеи в България, а след това е ключова част от екипа, който стартира детски научен център Музейко. Весела е негов първи програмен директор до 2022 година. В момента тя е начело на Миму. Дигитална игра, с помощта на която децата могат да преживяват музеите и галериите като места за приключения и открития. От 2023 година Весела Герчева ръководи магистърска програма в Нов български университет, която предоставя вдъхновение, подкрепа и достъп до съвременни практики в разработването на музейни изложби. Вашите силни аплодисменти за Весела Герчева. Оля, благодаря. Притесних се как ще ме представиш. Дали ще ме питаш каква ми е мечтата. Благодаря ти, че... Не, много е смешно, защото седнахме в началото и аз седнах до Весела и тя ми каза: много ти се възхищавам. Много се радвам, че те виждам. Викам: спокойно, свивам се в кръг под одялото и рева почти всяка вечер. Не е толкова глориас. Така че това те прави още по-силно. Благодаря. Тя ще бъде вашия модератор тази вечер. Благодаря за това представяне и въведение по-яко от всичко, което съм имала, мисля. Освен децата да те питат защо не си боядисал косата. Много се радвам да бъда тук, много се радвам да бъда с вас и много благодаря за поканата. Научаваш за един човек, мисля най-много, когато говориш с него, когато ти предстои да говориш с него. И за мен е чест днес да говоря с Екатерина Борисова. Екатерина Борисова е съосновател на Urbo Studio. Мисля, че няма някой, който да не познава тази компания. Тя е водеща днес в областта на умните градски технологии. Тя идва от минало на финансист и притежава една невероятна група от умения, които са изключителни за всеки бизнес, но което за мен е най-невероятно е, че тя споделя тези много високо квалифицирани и платени умения с хора в музеите и се опитват през Urbo и с работата си да направи музеите нещо, което е съвременно и което е посещаемо. Екатерина, заповядай. Благодаря много. Аз не знам какво ще си говорим след това, което чухме. И аз се чудя. Това беше резюме на моя живот, честно казано. Да. Само има там 2-3 операции, които пропуснахме. Да, но тя сигурно ни ги спести, за да ни остави на нас някакво поле. И аз не знам, наистина това беше живота вкратце. Мечтите в... Така че ако не сте готови за постоянно паникатаки и тотален хаос, не се захващайте със собствен бизнес. Ти имаш ли паникатаки? Да. Не, сериозно имам. И аз имам. Мисля, че ако има някой, който няма, кажете ни миналата година за първи път ми се случи, но след това разбрах, че не е толкова страшно. Оживявам след всяка. Оцелява се, да. Но се чудиш всеки път. Както Оля каза. Наистина се чудиш всеки път.
Така че да. Според теб има ли хора, които... Айде, сигурно не знаеш дали има хора, които нямат паник атаки, но има ли хора, които стават или не стават за бизнес? Не. Всички стават за бизнес. Тук ключа е дали наистина си готов да се сблъскваш всеки ден с този хаос, с правенето на всичко в последния момент, постоянната промяна на приоритетите. Нали? Днеска ставаш с една нагласа, че ще свършиш това, това и това. Докато стигнеш до офиса, всичко се е променило, защото ти се обадили 5 пъти и вече нали, цялата програма е объркана. И най-трудното нещо е, не знам, може би на ден по няколко пъти ни събарят и трябва да ставаме. То вече даже и не плачем, защото ние свикнахме. То е малко като фитнеса. Смисъл, ходиш на фитнес, натренирал си се, на следващия ден не можеш да станеш от леглото от болка, обаче пак отиваш, защото трябва да си упражняваш мускулите, така че това е общо взето същото. Но в интерес на истината, нещото, което много помага и те движи напред, е когато имаш някаква цел или кауза. Аз видях навънка много готини, интересни бизнеси, които ми звучат на мен като кауза. И когато имаш някаква кауза, дори това, което ти правиш е кауза, тогава много по-трудно могат да те бутнат. И много по-трудно можеш, не се предаваш толкова лесно и по-лесно минаваш през всичките тези препятствия, проверки на НАП, имаш ли каса, нямаш ли каса, трудова медицина, въобще, да. Документи за попълване. Да. А каква беше твоята кауза, когато започна? Ти идваш от работа, която е, не знам дали си имала обувки Лабутен, но със сигурност ти идваш от работа, която е много престижна. Изглежда добре, поне отстрани. Изглежда като нещо, което човек би искал да правиш. Как стана така, че остави тази работа и се озова в България? Аз се върнах в България 2010, ако не се лъжа. Честно казвам, защото бях с тотален бърнаут. Аз работех 6 години в Делойт в Мексико. Бях в отдела за сливания и придобивания. И общо взето най-ранният час, в който съм си тръгвала от офиса, може би е било към 1. Даже няма да забравя, имаше едни билети си бях купила за Канкун, които ми се наложи да смена. Примерно единия билет беше $200. Накрая, когато успях да стигна до Канкун, вече бяха около $2500, защото аз си отменях постоянно пътуванията, защото нещо спешно се случваше и аз трябваше да остана. И общо взето там работехме наистина страшно много. В смисъл нямаше събота, нямаше неделя, тръгвала съм си редовно в 3-4. Чистачките идваха, беше една много висока сграда, реформа в центъра на града. И те идваха към 3-4 сутринта и редовно си се засичахме с тях. В смисъл поне нашия си етаж. Но беше готино. Ние тогава екипа, който беше, бяха много млади, свежи хора. Шефовете ни бяха много млади и така готини хора и бяхме като едно готино семейство. Но се върнах, защото наистина просто ми идваше, дойде ми too much там. Реших да се върна в България и си търсих, тогава започнах в една българска консултация. Не исках да отивам пак в Делойт, защото тук беше много корпоративно. Аз бягах от това. Общо взето там си бях извоювала свободата да работя до много късно, да дойда примерно в 9:30, в 10 на работа, което по принцип скандално беше. Тук знаех, че няма да ми се получи, така че започнах в една по-малка консултантска компания, но малко ми беше скучно. В смисъл, в интерес на истината, там мащабите бяха много големи. Там работехме на 2 континента. В смисъл, сделките, които правехме, бяха с Щатите, с Латинска Америка, Бразилия, Аржентина, Мексико, разбира се. И беше доста така интересно и динамично. Впоследствие се запознах с... както и да е, имах дете. И когато се върнах сама с детето си в България, 2013 края, трябваше да намеря да правя нещо, което ми позволява все пак да се грижа за него и от което да изкарвам пари. Аз тогава нямаше кой да ми помага, бях сама с него.
В годините бях помагала на доста познати, в смисъл познати, които търсеха съвет като оценка на бизнеси, които искат да купуват. И общо взето то беше смисъл, така се случи, че те ме потърсиха и аз започнах да им помагам, да им търся бизнеси, в които те да инвестират. Тогава обаче в един момент се получи така, че аз бях започнала 4-5 мои бизнес начинания, които се опитвах да управлявам едновременно. Значи бяхме в началото на Урбо, бяхме стартирали една компания за здравословни храни, което оказа се, че бяхме направили прекалено здравословни. Не се купуваха много. Имах компания за... Тогава излязоха VR технологиите и с един познат направихме компания за VR игри. Работихме, между другото имахме доста интересни и успешни проекти, но VR като цяло не запали по начина, по който целият свят тогава очакваше, като излезе. По много причини, нали, той продължава да съществува, продължава да се използва дори ето, примерно в музеи, за възстановки на всякакъв тип исторически събития или обекти, но не по начина, по който нали, всички очаквахме, че това ще гръмне. Да. И телевизията ще гледаме през VR очила. Така че този бизнес не се случи. Здравословните храни, както казах, бяха много здравословни. И така, в общи линии тогава дойде един момент, в който трябваше да родих второто си дете и осъзнах, че нямаше как да движа 5 неща едновременно. И нещо, което ми беше най-на сърце, беше Урбо, защото тогава всъщност дойдохме до фазата, в която навлизахме вече в развитието на туристически решения. Аз малко или много на времето идвах от този бранш, така че се съсредоточих изцяло върху това. Това е голям успех. Да сведеш 4 неща до едно. Или по-скоро те си се сведоха сами. Да. В общи линии, да. Късмет по някакъв начин. А когато ти каза, сега сте започнали с друга идея, започнахте с друга идея Урбо, сега като погледнеш назад, така ли си го представяше? Ние всъщност започнахме 2015 година много смело. Значи ние бяхме много решили, че ще променяме. Всъщност, ние от самото начало сме знали, че мобилните разплащания, т.е. разплащанията с карта, са бъдещето. И всичко отива на там. И тогава първоначално се бяхме съсредоточили върху един сектор, който въобще не съществуваха онлайн разплащания и мобилни разплащания, именно транспорта, градския транспорт. И бяхме разработили много готино решение, което позволява на хората елементарно, почти нямаше инвестиции от страна на общините, позволяваше на хората да могат с сканирането на един QR код, зад който седи определена информация, това е било наистина 2015 година, да могат да си купят билетче за градския транспорт, което да може да бъде проверено съответно и валидирано. Но тогава не ни се получи. В смисъл, в интерес на истината, много смело подходихме. Аз бях със самочувствието, че това е между другото много интересно. Аз идвам от консултантския бранш. Правила съм хиляди валюейшъни на бизнеси. Работила съм с много компании в това те да се продадат или да наберат капитал, но винаги от страната на консултант. И си мислих, че аз всичко знам и всичко мога и всичко разбирам. И даже винаги съм се чудила на собствениците, защо подявалите толкова много ни мразят и защо толкова много ни се дразнат. След това, малко години след това разбрах защо. Защо? Защото консултантите си мислят, че всичко разбират, но всъщност нищо. В смисъл, нещата са коренно различни. Нали, когато ти седиш от страната на човек, който управлява и отговаря за без значение колко човека заплаща, нали, да им плаща заплатите, те да могат да се развиват, да им увеличава заплатите, отговаря пред инвеститори,
да се изпълнява бюджетите и да развива компанията и тя да расте и те да могат да направят успешен екзит. В същото време отговаря пред семейството си да присъства все пак от време на време. Не е по съвсем друг начин. В смисъл, консултантите идват с едни числа, едни екселски таблици, гледат там едни неща и ти казват, то така трябва да стане, ама не е точно така. Въобще всъщност не е така. Аз изгубих мисълта. Мислиш ли? Не, напротив. Аз тя следя. На мен ми е съвсем ясна. Но започна да казваш, интересно ми е да си довършиш тази част, която сте имали една идея първоначално. Да, защото ние не си бяхме проверили пазара въобще, не само в България. Бяхме проверили пазара от гледна точка на конкуренти. Нали, до тук си бяхме свършили домашното. Само, че преди да тръгнем в тази посока, ние не бяхме отишли да се видим с нито една община в България. Не бяхме отишли на нито едно изложение да видим аджеба хората какво търсят и искат ли въобще подобен тип решения или се развиват технологии в някаква съвсем различна насока. Сега, ако трябва да сме честни, това, нали, градският транспорт не е бизнес за всеки. Там не може да влезе всеки. И съответно ние не успяхме. Това, което направихме, защото всъщност аз имам партньор, Андрей Лилов, той идва от сферата на туризма. Ние добре сме се напаснали, защото аз се занимавам с финанси и оперативна дейност, той се занимава, цял живот се е занимавал с продажби. Но той идва от сферата на туризма. Аз също съм учила и съм работила в туризма в началото на кариерата си. И тогава това, което си говорихме, че ние сме изградили всъщност една основа на една технология, която е базирана на различни модули. Чисто архитектурно това ни позволяваше всъщност просто да надградиме това, което имаме и да го направим използваемо в сферата на туризма. Нещо, от което той разбира, имаше контакти, нещо, от което и аз, нали, горе-долу разбирах. Бях си загубила контактите, разбира се, в годините, но в крайна сметка работила съм го, знам как функционира, къде са подводните камъни и всичко останало. Така че да се насочихме там, тогава даже не знам как успяхме, или по-скоро Андрей успя. Първия ни клиент беше Слънчев бряг АД. Вау! Всъщност ние направихме за тях апликация, в която мобилна апликация, чиято цел беше всички активности, ресторанти, то там няма забележителности, по-скоро атракциони, да могат да влязат в тази апликация, за да може всеки един турист, като дойде, всъщност да види какво може да прави, но не само чисто информационно да го гледа, ами да може директно да си го резервира и да си го плати. Всъщност, нали, идеята е да има онлайн плащания. Имаше много причини за това да тръгнем в тази посока. Първо това, до ден днешен нишата е огромна. В смисъл, това са около 300-400 милиарда. Даже не знам дали включва всичко, защото ние даже не слагам събитията тук. Това са 300-400 милиарда само от допълнителни туристически услуги. Които от тях сигурно не повече от 20-30% всъщност имат някакъв, нали, онлайн опция за резервация, покупка, плащане. Така че да, затова тръгнахме в тази посока. Кажи малко повече, някак си, като гледаш отвън, сигурно не виждаш целият потенциал на онлайн разплащанията. Чувала съм много хора да казват в музеите, но и не само, нали, имаме посттерминал. За какво ни е това? Да, там борбата разкажи е ни малко жестока. за това каква е добавената стойност на онлайн разплащанията. Какво дават като... Идеята не е точно в онлайн разплащанията, защото да, реално погледнато, ти като отидеш на място, можеш да си платиш с карта вече почти навсякъде. Но когато говорим за този тип услуги, всъщност ние във времето, нали, ние тръгнахме с един вид наш си маркетплейс, в който, нали, тези хора влизаха, продаваха си услугите и ние им продавахме вид ваучер. Само че това установихме, че то не работи така. Тоест, трябва, нали, крайният клиент трябва да може да си букне за конкретен ден и час, което означава, че ти трябва да предоставиш технология на всички тези бизнес собственици, да могат да си управляват графиците, да могат да си управляват заетостта, да слагат различни цени спрямо търсенето, спрямо сезона, вечер, сутрин и така нататък, и да могат да контролират достъпа. Защото особено когато говорим за един атракцион, там имаш контрол на достъп.
Всъщност ти навсякъде имаш контрол на достъп. И общо взето ние тогава много задълбахме и смея да твърда, че в момента сме една от компаниите, които могат да предложат технологични решения за вертикалите, в които работим, събития, атракциони, активности. Много сме задълбали в тези вертикали. Така че това е нещото, което е важно, защото ти освен, че даваш на крайния клиент възможност да купи, ти можеш да си управляваш вътрешно процесите и да, всъщност нещо, което е най-важно, да събираш информация за твоите клиенти. Ние ти даваме много инструменти да събираш всякакъв вид информация, от телефон, мейл, през националност и каквито други въпроси можеш да имаш към твоите клиенти, да събираш техните данни, защото когато ти, повечето такъв тип бизнес и събитията най-вече, когато те продават на платформи тип маркетплейс за всякакви събития или услуги, от една страна те смятат, че маркетинга се прави от тази платформа. В повечето случаи не е така. Маркетинга си се прави от организатора или собственика на бизнеса, но този клиент не е твой. Той остава клиент на маркетплейс. Ти нямаш неговия мейл, нямаш неговия... съответно, ти не можеш да го апселнеш или да му предоставиш следващо нещо, което организираш, да му го представиш и така нататък. И това за нас е много трудно да го обясним, защото това са малки бизнес собственици в повечето случаи, ходиме от врата на врата, чукаме и те ти казват, ама чакай сега, аз имам картови разплащания, за какво ми трябва това? И колкото и, в смисъл, в интерес на истината, последните години вече ни е доста, последната може би година-две ни е доста по-лесно, просто защото вече имаме много примери, които можем да покажем и те започват да гледат един от друг и сами да идват. Но наистина, в смисъл, километрите, които сме минали в обикаляне на България, са брутални. И наистина с всеки един се срещаш по един, по два, по 5 пъти, колкото за него е необходимо нещо. Те много държат да те видят лично, всеки път, задължително. Значи онлайна не работи. Не. Значи той е в Тутракан и Силистра, но ние ходиме до там 6 пъти, ако трябва. Разбирам го напълно, да. Вие работите с много специфичен кръг от хора, за които това стои на дневен ред някакси, че трябва да ви видят лично. Да, в смисъл за тях това е нещо ново, те не го разбират все още, трудно им е да го разберат, след това им е трудно да работят с него, всеки един технически проблем. В смисъл това е редовно, ние на ден по не знам колко пъти имаме обаждания, че нещо не работи, системата не работи. Това ми е любимо, системата ви не работи. Проверихте ли дали имате интернет? Оказва се, че те нямат интернет, но системата не работи. Даже очакват ние да ходим да им оправяме интернета. Това, да, чакат ни в момента да отидем да пуснем оптичен кабел. Ще отидете ли? Нямаме. Смисъл, и дори да отидем, дори да отидем, нямаме как да го пуснем, но да. В общи линии, да. За мен беше много впечатляващо, когато започнахме да работим заедно. Аз съм от тези хора с оптичния кабел и с интернета и даже още една крачка назад от тези с кабела извън контакта. Но беше много впечатляващо за мен, че за вас някакси няма много малък бизнес, няма много различен бизнес, няма много различен казус, няма нещо, поне в моя опит с вас и с работата с Урбостудио, няма нещо, на което вие да нямате решение. И си представям, че за това стоят тонове и тонове казуси и опит и възможности. И се чудя просто как ги систематизирате и как ги обяснявате на клиентите си. Или подхождате индивидуално спрямо. Ние дори да нямаме решение конкретно за твоя казус, или ще го измислим, или ще ти го напишем. За което е много впечатляващо. Да. Ние затова сме направили едно огромно чудовище. По някой път дори ние вече не знаем на какво е способно. Огромно, да. Не, наистина смисъл, защото много често идват клиенти с аз искам да го направя точно така. Естествено на Андрей първият отговор като сейлс е да, разбира се, няма проблем. След което отзад се сяда и се почва да се мисли, първата реакция на хората от съпорта и project management е така, как сега ще го направим, ние това го нямаме.
Да, обаче се оказва, че комбинация от някакви, защото, нали, пак казвам, тя платформата е направена модулно, комбинация от някакви различни функционалности на различни модули, успяваме да го направим така, както за клиента е важно да бъде. В общи линии, да, ето сега поредния клиент днеска, който иска нещо по по-различен начин да бъде, ще му го направим. Стига да има логика за останалите в бизнеса, това за нас от една страна ноу-хау, така че, нали... Тоест за вас прави логика да разработвате или да пригаждате индивидуални решения за всеки от клиентите, независимо какъв е... Виж, то така или иначе ние като си го правим, то си е към нашата система. Тоест ние предлагаме софтуера за сервис. Тоест аз не ти давам софтуера, така че да, в общи линии ние обогатяваме нашето решение. За мен това беше и е важно клиентите да са доволни все пак. Това и беше да им върши много работа. различно като опит и много различно въобще като комуникация. И се чудех, защото това действително, ако прави смисъл за някой, който продава, за хората отзад, които го работят, осмислят, подреждат, сигурно е много предизвикателно и се чудех как ги намери тези хора, как намери Андрей, как намери другите хора, с които работите, които са ви ключови в екипа. Има ли случайност това или... За мен е честно казано да. Ти сигурно си ги търсила, но или не знам, търси ли ги? Виж, ние сме жени, трябва да се доверяваме на интуицията си на 100%. Значи, колкото пъти съм се опитала да гледам едно си... Да, в смисъл, ние винаги си търсиме хора в екипа. И колкото пъти, забелязала съм, че колкото пъти съм търсила хора на база CV, си казвам, окей, сега този човек е правил това и това, симпатичен е, говори добре, чисто, нали, така, без да вкарвам някаква емоция или да се доверявам на вътрешното си усещане, никога не е, нали, резултата е, че... Защото има при нас хора, които са с нас от самото начало. И ние малко или много, аз тук примерно съм се гримирала заради вас, ама аз иначе хода по дънки и по тениска и не се гримирам. И всички сме някакви такива малко, нали, ние сме софтуерна компания все пак. Можете да си позволим, да. Можете да си го позволите, мисля. Така че Диди прави изключение. Това щях да ти кажа. Да. Диди прави изключение. Че Диди ходи така. Тя е най-представителната в нашия офис, тя защото е маркетинг. Но да, в общи линии екипа ни е... Ако твоя вайб не отговаря на екипа, ти не можеш няма да оцелееш дълго време. Това важи за всяка една фирма. И за това... И тук твоята интуиция е била водеща, когато... Не, аз винаги съм се опитвала и двата варианта, защото, нали, то човек, като се опитва, като му се налага нон-стоп да взима решение, винаги се клатушка между кое е сега, това ли е правилният подход или онова е правилният подход, това ли е правилното решение, базирано на чиста логика и аналитичност или, нали, на база вътрешното ми усещане. Но общо взето в интерес на истината, хората, наистина, които са с нас от самото начало, са дошли много случайно при нас. Даже единия ни колега, имахме спешна нужда от помощ. Един колега, който след това напусна, нали, в друга посока тръгна, каза, имам един приятел, който си търси работа, може да дойде да помогне. Ние му казахме, идва. Човека дойде, ние мисля, че след една седмица разбрахме, че е дошъл. Даже Андрей в продължение на месеци, той се казва Янко, той му казваше Виктор. Това е супер посрещане. Близки са тия имена. Смисъл, нямаше... Смисъл, и в интерес... Да, но ето това е човек, който ние не му показахме нищо. Всъщност, нали, неговата работа беше всеки един бизнес клиент, който идва, той да му направи профил в платформата, да качи неговите предложения, събития, оферти и така нататък. Нали, аз като така звучи много лесно, но те са хиляди настройки вътре, които трябва да се направят, за да накрая да изглежда по определен начин и да има определени функционалности. Не знам как се оправи това момче, но се оправи. И до ден днешен, всеки път, когато имаме тези казуси, дето Андрей е казал, имаме го, няма проблем, правим го, и се чудиме всъщност как ще го направим, това ни е най-ценният човек, който да... Нали, защото той познава наистина от самото начало всичко. Била през цялото надграждане,
сам е ровил и е търсил и се е оправил в продължение на месеци. Така не е хубаво да се прави, между другото. Не е професионално. Просто такъв беше момента. Но работи очевидно, защото Янко е единственият човек, за който моите програмисти, които имат също своите специфики, които обожавам, казаха, ще стане този човек. Става, така ли? Това ще стане. Да, така незабавно, без уговорки. Така че всъщност не работи по добър път, но очевидно работи. CTO-то ни също го взехме така. Дойде един много голям проект по време на COVID. Трябваше ни много успешно някой да се включи специално за този проект. Той беше, нали, наш познат. Помолихме го да дойде да ни помогне. И така си остана. Той също много не познаваше платформата тогава. Това звучи страхотно. Звучи страхотно, че нямам ирония тук. Звучи страхотно, че привличате тези хора и че те остават и че явно им давате... Какво им давате всъщност? Има ли нещо, което си научила? Не им даваме много пари със сигурност. Какво им давате? Не знам. Както сме научили, голяма част от хората всъщност, ако не направят нещо за малко пари, няма да го направят и за много, така че... Това е много важно, особено когато правиш, когато си в началото на твоя бизнес, много е важно да търсиш хора, които горят за това. За работата си. Нали, със сигурност всички много добре знаем, че няма, нали, човек, който да работи, и аз и не очаквам от хората да работят часовете, които аз работя, или по нощите, както аз го правя, или рано сутрин, но тази лична отговорност към това да си свършиш добре работата, независимо колко време ти отнема, независимо по кое време на денонощието е, това всичко останало се учи. Но това човека или го има, ако го има, в смисъл това е нещо, което или го имаш, или го нямаш. Страхотен старт е при всички положения. И аз, особено когато си малка компания и стартираш, много е важно да намериш тези хора. Това ли би казала, че, как да кажа, най-важното ми звучи като клише, но някой трик, който можем да ползваме, някой метод, някой подход в работата с хора, който си видяла и който работи за теб? Аз до ден днешен не знам дали съм намерила правилния начин за работа с хора. Но нещо, което ти върши работа, нещо, което би ни препоръчала. Това, което каза, беше супер. Аз обичам, в смисъл, нещото, което аз правя ежедневно, или в смисъл, аз за да си свърша работата, завися от много хора в моя офис. Тоест аз много добре осъзнавам, че аз не мога всичко сама да свърша. Най-малкото, защото нямам всички знания, нямам физически възможността да го направя. И опитвам се да помогна на всеки, когато не знам, сядам с колегите, обсъждаме го как трябва да стане, моля ги за помощ, съответно и обратно. Общо взето при нас той няма как да има, ние сме 20 на човека, няма как да има такава иерархична структура, но аз и не вярвам, че това е полезно. Че работи. Да. Общо взето, дори когато бях в Deloitte, вратите на партньорите винаги са били отворени и всеки влизаше по всяко време с въпрос. И идеята е работата да се свърши. И за да се свърши, ти трябва да работиш в екип. Когато дори в една фирма не трябва да има и съревнование. В смисъл, не трябва така да поставяш нещата, че хората да се състезават един с друг. За мен беше много впечатляващо, че вие сте софтуерна фирма, но всъщност всичките ви колеги, или поне някаква значителна част от тях, работят в офиса ви, работят в това пространство и общуват много с другите хора. Това не е много типично за софтуерните фирми. Ама ти тази част, дето виждаш, са project менеджери. Тоест, така си е, както си го знам. Да, софтуеристите не могат много да общуват. Но вие минавате то не е хубаво това. Да общуват с крайни клиенти. Общуването като цяло е много
изтощително нещо. Да. Забравих кой беше казал, дали беше от вашия екип, че нали, трябва да ги щадим тия хора, те трябва да работят, така че не могат да се срещат с хора и да общуват непрекъснато. Добре, ако това за мен лично това, което каза за хората, беше много, много важно и за интуицията, която ти е свършила работа, но и за този подход да бъдете заедно и да имате тая политика и за това да търсите хора, които искат да правят нещо, които не ги виждаш една седмица, не ги разбираш една седмица, че са дошли на работа, мисля това да го взема. Това наистина беше, да. Това е било изключение, но според мен е добър трик. Ама между другото на Запад това е много, нали, смисъл в последно време, нали, всеки като отиде на работа, особено в големите западни софтуерни компании, се очаква, че ти ще имаш, нали, обучение, ще дойде някой, презентации, онлайн обучения, които трябва да минеш, си имаш ментор, който ще те въведе. Мене на времето са ме пуснали 2 пъти в дълбокото да плувам и въпросът беше или оцеляваш, или си тръгваш, няма кой да ме обучава. Без ментори въвеждаш. Само ще ти кажа, че аз когато кандидатствах в Deloitte за работа, всъщност когато си търсех работа в Мексико и ми предложиха работа от Deloitte, позицията, която ми предлагаха, не беше най-ниската. Нали, най-ниската беше analyst, те ми предложиха консултант, не senior консултант даже. И тогава аз им казах, ама извинявайте много, нали осъзнавате, че аз не говоря добре испански. В смисъл, моя испански беше на ниво да си поръчам ядене и да говоря някакви празни приказки на вечеря. Нали? В смисъл, аз не можех да... И те ми казаха, ама да, няма проблем, ние търсим хора с английски, ние работим много с щатите. Първите 3 седмици никой не искаше да говори с мен и никой не ми даваше никаква работа. На английски ли не искаше да говори или изобщо? Не, те ме поздравяваха, нали, говориха си с мен, но в смисъл ти като някой не ми даваха работа. Да. И аз осъзнах, че ще ме уволнат рано или късно, ако не почна аз да си търся работа. И тогава май нямаше още Google Translate, защото аз си спомнях, че превеждах с едни речници. Такива от дебелите. Дори да е имало, не е работил така добре, така че... И не спях по 2-3 часа на нощ, защото си правех всичките репорти и всичко на английски, а те бяха много дълги страници там репортите и презентациите, всичко правих на английски и след това се опитвах да го преведа на испански. И някакси изплувах. За колко време научи испански? С аз дебелите като почнах, речници? не знам, някъде за около 6 месеца. Вау. Добре, можело, значи. Това също е окей подход. Аз съм фен на този подход. Не е идеално лош. Да. А може би понякога не е лош въобще. В зависимост от ситуацията, която имаш. А как работеше? Всъщност не, това със сигурност не си го прилагала, когато сте търсили финансиране за Урбо. Или го прилагаше? Кое? Смисъл, когато работехте с хора, от които... Изобщо търсихте ли финансиране за Урбо Студио? Разкажи малко за години това. Търсихме, около, може би 4-5 години търсихме. Това какво, като процес, какво ти даде, какво ти взе? Изобщо, че не е било лесно, няма какво да питам, но даде ли ти нещо? Научи ли нещо от този период, както от работата с хората? Не, със сигурност съм научила нещо, но спомням си, че доста бях разочарована, защото аз някакси хората от фондовете ги приемах за моите си хора. Нали, смисъл, ние сме от един бранш. И си викам, ние си говорим на един език, ще се разбереме много лесно. Каза се, че въобще не е така. А защо не? В смисъл, какво го направи трудно? Ти каза преди малко, че когато си консултант имаш една перспектива върху компанията, когато я водиш съвсем друга. Това ли беше трудно? Че не разбираха процеса? Не, те не разбираха бизнеса. И по принцип това е характерно, защото виж, аз ги разбирам. Те търсят някакъв юникорн, който да избухне, те да направят много бързо екзит и да изкарат много пари. Само, че по нашите ширини това е много рядко може да се случи. Да. Нали,
Не знам, аз тогава най-големия проблем беше, че те наистина не виждаха потенциала на този сектор. Смятаха го за неинтересен, защото общо взето, нали, окей, има плащания. Плащанията са секси за тях, но туризъм, активности, музеи, нали, смисъл, беше много смешно. Ние започнахме да търсиме финансиране още когато бяхме на ниво маркетплейс. Тоест, ние само продавахме чужди активности, все още не продавахме технология. И тогава, нали, аз обяснявах на един представител на един от фондовете, че сме направили маркетплейс за услуги, че така. И отговора беше, не, това с маркетплейсите е много сложно. Аз съм била в Амазон в складовете и там е много страшно. И аз това е съвсем същото като вашия маркетплейс, да, нали? същия маркетплейс, складираме билети за концерти. И аз седях и наистина, аз дори не можах да реагирам тогава. Въобще не знаех какво да кажа. Но дори това, начинът по който си намерихме финансиране, също стана много случайно. Всъщност, Capital Investment, които са част от ББР, са наш инвеститор. Просто на първата среща човека, с който се срещнах, по супер случайност имаше много добър познат, който е от сектор туризъм. И много бързо разбра за какво му говоря. И явно покрай своя познат, всъщност знаеше за огромния потенциал, който има в този сектор. Защото наистина смисъл има цели държави, които се издържат от това. И то не са една и две. За мен това е странно, като те слушам, но си представям, че ако работиш в много сфери, както работят фондовете, е трудно да навлезеш в някоя. Да, общо взето те търсеха някакъв тип иновативна технология. Нали? Общо взето в случая ние предлагаме технология, която да замени ръчната работа на хората и да направи по-лесен целият процес, по-бърз, да автоматизира голяма част от нещата и съответно да намали разходите и да увеличи приходите. И видимостта и разпознаваемостта на тези обекти. Както правим с музеите. Ние работим вече с над 70-80 музея в България и, нали, исторически забележителности, културни. Там проблемите, ти знаеш, те са много сериозни. За мен това беше много впечатляващо. Аз ви познавам Урбо Студио отдавна, но ви забелязах много отчетливо с кампанията 681 причини. Да. И се озадачих, че бизнес, който е значим, голям, сериозен, може да обърне очи към музеите. Наистина за първи път виждах някой, освен, няма да казвам мен, но освен някакъв много тесен кръг от хора, които се занимават с научна комуникация, да виждат потенциал в музеите. И бях още по-респектирана, когато видях Андрей, когато видях профила на компанията. Как стигнахте до това, ми е много интересно. Как стигнахте до това да работите с музеи? Да видите потенциал в тях? Музеите и всяка една забележителност е част от така наречения смарт туризъм и целият експириенс, който всяка една дестинация и всеки един град трябва да може да даде. Те са неизменна част. Ние, нали, частта с музеите сме си го приели като лична кауза, защото нали, това със сигурност е много далеч от нашия основен поток на приходи, но наистина за нас е лична кауза. Но да, нашата идея е да предоставим цялостно решение на града, което да привлича повече туристи, когато дойдат по-лесно ми е да ти, нали, примерно, нещо, най-добрият пример ми е Бургас. Там ние от много години развиваме много, нали, постепенно развиваме и нови неща, но Бургас в момента са на ниво, в което от една страна те имат нов туристически портал, който направихме за тях, в който всеки един туристически обект, забележителност и така нататък може да се букне онлайн, да се плати онлайн. Те пуснаха сити карти, т.е. правят различно пакетиране на различни видове обекти спрямо интересите и през
времето за престой. Тоест имат уикенд пакети с определени забележителности, които ти можеш да минеш за 1-2 дена. Имат Бургас по море за семейни, нали, изживявания. Даваме към тях пакет, в смисъл на Бургас сме предоставили пакет, който освен забележителности, пакет с паркиране. Тоест ти ако отидеш там за един уикенд, да можеш да си платиш уикенд зоната, да не се спираш където си пожелаеш и просто да обикаляш. Те в момента с новия си портал промотират не само Бургас, всъщност целия регион. Защото, нали, от една страна те са областен град, но от друга страна, ако ти искаш да си развиваш туризма, нали, защото сезона е там от юли, август и малко от септември. Тоест, ако ти искаш да развиваш целия сезон, да го направиш по-дълъг, съответно трябва да покажеш на хората, че имат много повече неща, които могат да видят. Те започнаха да организират и много събития. Ти знаеш, лятото Бургас си стана, нали, така че там също им помагаме с технология. Те тогава в фондовете, между другото, много се чудеха, това беше другия проблем. На фондовете не им харесваше, че ние покриваме толкова много вертикали. Нали, тогава беше модерно ти да правиш конкретно нещо за някакъв много конкретен проблем. Само, че тези неща са навързани. Хората, които организират събития, те трябва да могат да бъдат в състояние да предложат допълнителни услуги, като паркиране, настаняване, транспорт. Дори забележителности, абсолютно. Хората, дори ако си говорим за музеите, истината е, че музеите, за да продължат да съществуват, те, нали, във времето ще се променят и ще станат някакъв вид място за социални срещи, коуъркинг пространства, събития. Тоест ти вече започваш, нали, да имаш това дори и с спортни студия, различен тип активности. Започваш да имаш едни бизнеси, които имат нужда от различни решения, които са не от техния вертикал, от съседни такива, но те работят по различен начин. В смисъл, логиката на едно събитие е различна от това на един йога център. Но йога центъра прави ретрити. И там ти трябват други неща. Така че, нали, това ни беше много сложно да го обясним, защо покриваме тези вертикали на фондовете. Те не го разбираха, не им харесваше. Смятаха, че усложнява. Да, не се вписваше в тяхната рамка. Тяхната картинка. Аз също смятам, че е много сложно да работите с музеи. Нека го кажа по друг начин. За мен е много трудно да работя с музеи, защото и много важно, и много възнаграждаващо, но визията, която аз имам, която съм изградила за начина, по който децата могат да разбират и да научават неща, често е много трудно за хората в музеите, не защото не искат или не обичат деца, защото имат редица други неща. Или защото имат други приоритети. И аз си мисля, че за вас сигурно е много трудно също да работите с музеи, не защото музеите са някакво кофти място, а просто защото имат съвършено друго разбиране. Не е ли трудно? Трудно е, защото общо взето секторите, които ние сме си избрали в по-голямата си част, наистина са изостанали чисто технологично като развитие, като ако щеш и наистина те са много по-назад от всеки един друг сектор в България. Да, трудно е. Ние работим заедно с тях. Те ни звънят постоянно. Буквално всяко едно копче, кое, къде, как трябва да се натисне, им се казва. Даваме им постоянно съвети, кое как да подобрят, кое как да направят по-добре. Надявам се да са и от полза. Заедно мислим нали, следващия сезон вече какво ще пускат, как ще го пускат, как ще го предлагат на хората. И мисля, че им давате много, поне по опита, който аз имам с хора, с които работим, и аз и вие виждам, че много променяте визията им към посетителите. Това ми се струва много важно. Това... Начина, по който гледат собствените си клиенти, хората, които ходят в музеите. Да, това е крайната цел. А как си го
Как си представяш, че ще се промени това? Какво си представяш, че ще се случи в света на музеите? Тече много сериозна, по някой път тежка дискусия, дали те въобще ще оцелеят, дали те въобще са необходими. В Америка текат много сериозни промени в последните години, не само заради администрацията на Тръмп, но и заради други предизвикателства, които те имат с финансиране и с посещения. Ти представяш ли си, че ще оцелее този сектор и как ще оцелее, как ще се развие? Ами, за съжаление, вече този сектор ще трябва да започне да се управлява като всеки частен бизнес. Защото той не е интересен за финансиране. И да, и тук вече могат да се правят много неща. В смисъл, ти си виждала, Албертина правят невероятни събития. Страхотни събития вътре в музеите. Това може... Всеки един музей, той със сигурност трябва да разказва история. И тук идват вече новите технологии. Дали ще е AR, дали ще е VR, дали ще е някакъв тип геймификация, това, което правиш ти, за да привличат повече. Общо взето, всеки един музей трябва да мисли варианти, в които той да кара хората да се връщат. Ето това събитие най-вероятно можеше да го направим страхотно в някой музей. Да, ще стане супер. Така че, защо пък не? Има много хора, казват, че подкрепата на музеи, които съхраняват наследство и имат такъв тип образователна роля, е работа на държавата и че трябва да има държавна политика, така както в България имало 80-те години. Ти какво би казала? Не, мисля, че е важно, поне за мен със сигурност е интересно, но се чудя дали ти виждаш в това... Да, смятам, че е работа на държавата, защото България има много богата история. Всъщност, дай да тръгнем от там. Туризма е един от водещите отрасли икономически на страната. Само, че ние успяхме за последните години да превърнем туризма в плажове и една ски писта и половина. С хотели наоколо, огромни, малки, нали, всеки в какъвто стил си е решил, си го е направил неговия си хотел. Само и продължаваме да не разбираме, че всъщност за да привлечем туриста, който ще си остави парите, който ще дойде втори, трети път, който ще доведе и други хора, не този, който не излиза от all inclusive в хотела, ние трябва да покажем историята и това, което имаме. И природата, разбира се. Продължаваме да не го правиме. За съжаление, да, от тази гледна точка това е работа на държавата. Не знам дали знаеш, Малта ми е любимия пример. Малта в последните 30 години целенасочено, те си направили стратегия за развитие на туризма в региона, защото там друго няма какво да се прави, освен оранжериите с домати. И са си я следвали. И за последните, даже не знам дали са и 30 или 15 бяха, ще те излъжа, но има 37 нови музея. Тоест в тяхната стратегия заляга това, че те ще развиват Малта като първо искат да привлечат по-високоплатежни туристи. Хотелите, които построяват са по-висок клас, правят по-скъпи магазини и правят много музеи и възможности за хората да седат по-дълго там. Защото съответно и голф игрищата също са част от това, но реално погледнато те имат 37 нови музея. Аз не знам колко нови исторически музея има в България последните 20 години, но според мен е един, ако не се лъжа. Не повече от 4 нови, изградени, отворени. Цели 4. Интересно, говоря за държавни. Да, и аз говоря за държавни, не говорим за частни. Интересно е, че го казваш. Миналата седмица водех едно обучение близо до Бургас и имаше включена презентация на един археолог от Малта и аз си казах, човек, археолог на обучение за експозиция, ама нищо, нали, ще изчакаме, ще чуем. Този човек изнесе презентация за това как са направили експозиция, която следва абсолютно всички стъпки, които аз преподавам и следва целият съвременен пакет от мерки, проучвания, изследвания, които трябва да вземеш, за да направиш една експозиция. И аз го питах как така, нали, как стана това. И той казва, аз погледнах онлайн, имаше един документ как се правят изложби над Смитсониан,
прочетох го и ги направихме. И аз бях... Да, ние се опитваме тук да открием топлата вода. Бях изключително впечатлена, защото за археолози и за учени изобщо да влязат в такъв тип публична и презентационна работа е много рядко, да не говорим на това ниво. Така че е интересно, че го споменаваш. Но имаш предвид, че каквото и да мислим за държавната политика, по-скоро не можем да повлияем върху това. Затова ли ми казваш да не вървим там? Че би искала да стоим в места, на които можем да повлияем един вид. Да. Мисля, че там със сигурност влияете и ще повлияете на музеите. Надявам се, ние сме планирали доста интересни неща до година да правим. Кажи някое. Ще видим. Ако не е тайна. Искам да направим, ще видим, да. Добре. Мисля, че едно от важните неща, които променяте, и аз го виждам с очите си, е наистина това, че хората обръщат внимание на посетителите си по различен начин. За мен това е старта на всяка промяна в такъв тип институции. Общо взето технологичните решения решават проблеми. Изкуственият интелект е създаден за да решава проблеми от различно естество. Той не е създаден за нещо друго. То е просто естествено продължение на технологиите. Мислиш ли, че може би, не знам дали формулирам въпроса добре, но мислиш ли, че появата на изкуствения интелект в сферата на туризма, в моята работа, в твоята работа ще донесе големи различия? Виждаш ли големи различия от това, че има такъв тип инструмент? Ние сме толкова далече от... Ще мине време. Общо взето, вчера ми попадна едно изследване. Много малък процент от компаниите са под някаква форма са внедрили изкуствен интелект в своята дейност. Като то е не помня точно числото, наистина е много малък. Всичките компании са или в Китай, или в САЩ. В Европа нивото е... Така че да, със сигурност ще промени. Не знам в момента в каква посока. Ако трябва да мислиме коя е правилната посока, в която трябва да се внедрява изкуствен интелект, то е за да се увеличават приходите, а не да се намаляват разходите. За мен това е. Предстои да го видим. Да. Като как? Ще видим. Интересно е. Ние мислим вече варианти. Ти каза, че мислите в предварителните разговори. Да, и за мен е интересно да чуя перспективата ти и въобще как го... Това, което в момента ние смятаме да направим следващата година е чисто от гледна точка на... със сигурност ще си подобриме вътрешно, автоматизираме част от процесите, но нещото, което искаме да предложим е пътя на клиента, т.е. да му помогнем да намери по-бързо правилните неща, които биха били интересни за него. Тоест, аз отивам в Бургас, обичам да правя това и това, директно да ми даде предложенията, даже без да трябва обаче да кажа да кажа това и това. Да ти даде оценка. Добре, мисля да завърша аз с един въпрос, за да има време хората тук да те попитат това, което ги интересува. И ми се иска този въпрос да е, ти много пъти каза и сега, но и като говорихме предварително, не съм постигнала нещо, кой знае какво и не се чувствам по някакъв начин успяла или победила. От моята гледна точка не е така, но разбирам личното усещане. Но има ли един момент, в който си казала безпрекословно, това ми се получи? Това ми се получи супер, справих се. Ако нямаше малки победи, сигурно отдавна да сме се отказали. Има много... Спомням си, като ни казаха, че ни затварят. Ние щяхме да фалираме буквално. Урбо Студио. Не само Урбо Студио и голяма част от нашите клиенти. В смисъл, те затваряха точно такъв тип активности. Тогава си спомням, че Андрей се обади и каза, какво ще кажеш да започнем да правим лайв стриминг на различни концерти, хората да си стримват курсовете от вкъщи. И тогава организирахме буквално за една седмица в студиото на мъжа ми. Те имат компания за
техника за събития, техническо осигуряване на събития. Изкараха си цялото студио, построиха сцена, започнахме да стримваме концерти. Жестоко. Всички, нали, така известни български изпълнители се. И това, между другото, беше в интерес на истината, даже без да искам да звуча, но не мисля, че все... Нали, преди това имаше стриминги, но мисля, че бяхме, може би, първите дори в световен мащаб, които започнаха да правят много театрални пиеси. Нали, тогава беше ни неудобно да събираме входове и събирахме дарения. Дори на артистите не искаха да събират, защото беше много труден момент за всички. Артистите бяха окей, събираме дарения, кой каквото, колкото прецени. Беше жесток хаос, но смятам, че ни се получи много добре и хубавото е, че успяхме на много хора да помогнем. Особено на малки бизнес собственици с студия, нали, дали ще са танци, дали ще са... нали, общо взето те си снимаха или направихме една бърза интеграция с Vimeo, излъчвахме даже бизнес срещи, бизнес конференции. Спомням си, Кока-кола се събираха от цял свят. Беше много лудница, но беше много забавно. И това беше нещо, което след това имаше много хора, които до ден днешен са ни клиенти, точно поради това, че всъщност тогава ние им помогнахме да все пак да имат някакъв приход. Да, той не е бил това, което са изкарвали преди, но беше нещо. Е бил нещо. И в този момент всяко нещо беше добре дошло. Така че да. Имаше един друг случай, в който веднага след COVID първата футболна среща, която щеше да се състои вече с публика, беше на ЦСКА. И тогава имаше, тя обаче беше, ако не се лъжа, с Клуш играеха на националния стадион, защото беше там от лигата. И ни се обадиха, искаха да си сменят фирмата, която продава билети. Съответно, Андрей отиде на среща. Те имаха брутални изисквания. Андрей на всичко каза да. След което дойде в офиса и каза, имам една добра и една лоша новина. Добрата новина е, че ще работим с ЦСКА. Лошата новина е, че аз се съгласих с всичко като изисквания, ние нямаме половината неща. И тогава беше наистина, в смисъл, критично. Критично ли беше? Да, беше много критично. Но аз от тогава много, до ден днешен, въпреки че с много част от хората сме се разделили, аз до ден днешен съм им супер благодарна, защото това са хора, които, защото всичките хванахме COVID, работехме с 38-39 градуса температура, денонощно, хвърчаха едни билети, те искаха наложен платеж. Хвърчаха едни билети, една колежка ходеше през 5 минути до Еконт. За първи път билетите бяха поимени. Ние разработихме функционалността да са поимени, само че феновете решиха, че няма да си слагат истинските имена и адреси. Те просто слагаха някакви имена. Няма да казвам за кого какво. Масово беше това. И съответно очакваха да получат билет. От лигата бяха казали, че полицията ще проверява имена и ще бъдат допускани хора само единствено, ако името на билета отговаря на личната карта. Това е чудесно, но ние имахме няколко десетки хиляди билети с очевидно нереални имена и адреси, които не съществуват. Нали, ти само като ги погледнеш ти няма как да го изпратиш този билет. И тогава, всъщност, понеже ние имахме преди това един друг тип angel инвеститор, аз му се обадих и му казах, човек, срам, не срам, моля те, помогни ни, защото няма да се справим. Ние сме 7 човека в офиса, това са огромно количество хора, които трябва да бъдат прозвъняни. И той тогава спря за 3 дена работа на целия си офис и целият му офис почна да работи за нас. И за ЦСКА. И за ЦСКА. Но се справихме, между другото, страхотно. Много яко. Да. Страхотно. Така че... Страхотен край на това. Благодаря ти много. Знам, че за теб беше предизвикателство да споделяш големи, според мен, според всички ни неща, в които си успяла и се радвам, че ни разказа всичко това. Благодаря ти, Екатерина. Сега е вашето време. Само ако може да светнем, за да виждаме, ако някой иска да попита нещо. Ако докато ми се адаптират очите, не ви виждам, правете такива движения. Супер! Ето там има един въпрос.
Здравейте, първо благодаря много за... Съм сигурна, че работи. Чува се и така. Да, ако имате по-изнесен глас. Аз ви чувам. По принцип не ми е много силен гласа. Аз ви чувам. Тема. Вие... Да, благодаря първо много за всичко вдъхновяващо, което чухме. Искам да ви попитам, какво е вашето решение за паникатаките, за бърнаута? Нали, ние завършихме така много Да. Все пак реших да попитам, защото казахте, че всеки от нас ги има. Ако искаш ли да вземем 2-3 въпроса и после да отговориш? Добре. Да видим. Ама ги запомни. Запомня. Даже ще напиша. От... Здравейте от мен и също благодаря за интересната история и споделения път. На мен ми е любопитно в началото, когато навлизахте в този пазар в туризма и с собствениците на малък бизнес, когато ви се налагаше всъщност да им продавате едно изцяло чуждо на техните процеси решение, какво ви помогна да им промените мисленето и така чисто от практична гледна точка да споделите какъв е опита? Добре, и още един ще вземем. Здравейте, аз искам да попитам относно, споделихте, че когато вашия селс партньор продава неща, които все още няма, дадохте пример с ЦСК, но ще се радвам да ми дадете още няколко примера за това какви решения се е наложило да осъществите в последствие, след като преди това са били продадени. Ще ми е интересно да чуя. Добре. Ако искаш, почни от този. Или както прецениш. Да. Ами, сега аз като казвам, че продава неща, които нямаме, той много добре знае какво прави. Тоест, той много добре осъзнава, че дори да нямаме точно конкретна функционалност по начина, по който клиента си я представя или я иска, ние вече имаме основата и можем или малко да промениме нещо малко. Тоест, вариантите са два. Или да чисто, нали, леко да видоизменим желанието на клиента, но то да работи по начина да постигне същия краен резултат. Или ние така сме си отваряли много нови пазарни ниши. Пример давам плажове. Ние нямахме решение за плажове. Бяха ни потърсили за едно, пък се оказа, че те искат нещо друго. Тогава седнахме и преценихме, че това за нас е интересна ниша. Тя няма присъствие никой на нея. И всъщност преди 2 години, ако това беше второто лято. Да, всъщност вече 2 лета има плажове, които работят с наши технологични решения. Всъщност те дават възможност, нали, на клиентите да си букнат предварително шезлонг или вече като отидат на място да си го платят. Дори вече тази година имаме и опция да си поръчат директно от бара, каквото пожелаят посредством дигитално. Единият е Теополис, не ги знам, наистина. По морето са. Това не е лошо. Какво помогна? Така че общо взето, да, ние сядаме и преценяваме, а и той, нали, в движение може да прецени дали ако трябва да изхарчим едни пари за девелопмент, те ще помогнат и на други бизнеси да се възползват от тази нова функционалност, или ако това е нещо тотално различно, дали пазарната ниша, в която влизаме, има смисъл за нас и дали би ни била интересна. Втория въпрос беше за когато навлизахте, как променихте начина на мислене, как изобщо обяснихте на собствениците на малък бизнес? Ами ние не им обясняваме, ние се опитваме първо да им разберем. Избягваме да използваме технологични термини, защото те не ги разбират. Опитваме се да разберем какви са техните проблеми и да им кажем как ще ги решим. Технологични термини не използваме, те хората не са длъжни да ги разбират. Ние така си обучаваме и сейлс екипите. Всъщност те трябва да бъдат консултанти, те не трябва да са продавачи,
които ходят, повтарят едно и също и звънат по 20 пъти по телефона, докато хората накрая не им писне и не си подпишат договора. Идеята е те да отидат да изслушат клиента, да разберат какъв е неговия проблем и съответно да намерят начин да им го решат. Защото, примерно, давам пример, ако имаш 2 зоопарка, единия може да няма посетители, а другия да има огромни опашки. Това са 2 коренно различни проблема, които се решават с едно решение. Просто наблягаш на различна функционалност от това решение. И всъщност ние това говорим с хората. И съответно и как могат да изкарват повече пари. Защото това е нещо, което на всеки би му било интересно. Дали с крос-сейл, дали с някакъв тип апсейл. Но гледаме да говорим на техния език. Каквото и да ги интересува. Да, и наистина, в смисъл, защото дори когато вече дигнем, дали ще е iFrame или Marketplace и нали, го направим да работи, Диди, въпреки че се занимава с нашия маркетинг, тя прекарва огромно време с тях да им обяснява във Фейсбук къде да си закачат бутона, в Инстаграм какво да направят, как, нали, защото в крайна сметка това нещо, което ние сме направили за тях, то трябва да продава. То за да продава трябва да изглежда добре. Те слагат по някой път безумни снимки. Те нямат това как да продава. Обясняваме им да си сменят снимките. По някой път ние им сменяме снимките. Правили сме им дизайни даже на логата, защото имаше един случай, в който помолихме клиента да ни изпрати лого. Той беше отишъл, беше снимал пред хотела. В смисъл, ние работиме страшно много с тях. В смисъл, това западна компания няма да го направи никога. Всъщност ти там даже нямаш такава... Но ти нямаш кой друг да го направи, така че ако... То в крайна сметка нашата цел е този човек да продава. Защото ако той продава повече, ние също ще изкарваме пари, той ще изкарва пари, той ще да работи дългосрочно с нас. Така че, нали, едно е, че ние настройваме всичко. Едно е, че ги обучаваме 1 път, 2 пъти, 5 пъти, 10 пъти. И през цялото време ние проверяваме на всеки един клиент сайтовете, постоянно гледаме какво се случва. И когато видим нещо, което не е окей за нас, му казваме, окей, знаеш какво, тук това предложение го смени така. Не мислиш ли, че е по-добре по друг начин да представиш това събитие? Което е супер ценно от собствен опит, го така казвам. Че да, в смисъл... Помниш ли първия въпрос? Първия въпрос беше как за се справям с паникатаките ли? Ако искаш после налично ще ти кажа. Няма. Ако чисто медицинското така, на това те интересува. Иначе продължаваме. Какво беше? Продължаваме напред. Оцеляваме, както каза Оли. Добре. Тук има един. Аз ще повторя пак, за да се чува и на камерата. Добре. Имам един въпрос, който е свързан с самото кандидатстване по инвестиция. И ако може малко повече да разкажете какъв е процеса, какво се изисква, колко време отнема, какво искат те от вас и следователно дали е на етапи. Малко повече за това да разкажете. Защото, доколкото разбрах, вие сте получили финансиране от Българската банка за развитие. Да. Какво включва цялото това нещо? В общи линии процесът беше доста дълъг. Може би повече от година и половина, близо 2. След първоначалната среща, на която разказваш за бизнеса, изпращаш питч дек и вече започват едни спорове по valuation-а, в който ти трябва да си представиш бизнес модела, да си го защитиш, цялата стратегия за бъдещето ти развитие, как ще я постигнеш. Нещото, което те като цяло гледат, защото финансовия модел са едни числа, аз мога да напиша абсолютно всичко. Въпросът е конкретика за това как ще го постигна това всичко и другото, което със сигурност ги интересува, освен как ще постигнеш всяко едно от тези неща, защото аз съм давала конкретно пазарите, на които ще се опитаме да излезем, конкретни технологични нови функционалности, които ще разработваме. Тоест бях дала пайплайн както за потенциални клиенти, така и за нови функционалности,
Със сигурност трябва да имаш много ясна идея за какво ще изхарчиш тези пари. Екипа, който ще наемаш. И общо взето това е един доста дълъг процес, в който те ти искат различни разписани документи. Нали? Естествено ти изпращаш, освен pitch deck, изпращаш investment, така наречен investment memorandum, т.е. един дълъг документ, в който се опитваш да опишеш всичко това, но никога не можеш да го опишеш достатъчно в детайли и започва едно изпитване. Те те изпитват и се опитват да намерят пролуки в твоята стратегия и нали, това, което им говориш. Гледаха това, кой какъв опит има от аз и Андрей, т.е. дали това, което казваме, че можем да постигнем, сме го правили преди. И след това започна един due diligence, който беше много тежък и мъчителен. В смисъл, всякакви документи, договори, трудови договори, договори с клиенти. Нещо, което е много важно, но нещо, което те държат е... Те гледат и дали ти чисто оперативно си готов да поемеш тази инвестиция, защото вие най-вероятно много пъти сте го чували, че всъщност най-големите са фалити са след като си получила една инвестиция. Общо взето това се случва, защото оперативно повечето компании не са готови за това. И в целия този хаос, защото ти започваш да си нали, ти получаваш едни пари, но ти трябва да започнеш да изпълняваш и едни цели. Само, че те целите започват да върват, ама ти още нямаш екипа. Тоест ти паралелно трябва да движиш няколко процеса, които са в набиране на екип, обучение на този екип. В същото време трябва да продължаваш да си подписваш нали, новите клиенти и да си увеличаваш приходите. Така че чисто оперативно, за тях е много голям плюс, ако чисто оперативно ти си готов. Като, например, те са много неща, но, например, едно от нещата, които си спомням, че те бяха много хепи с нас, защото много от компаниите го нямаше, че при нас всичко беше темплейти. Темплейтни договори с клиенти, темплейтни оферти. В смисъл, ние работим само с темплейти. В смисъл, аз сядам, правя го веднъж и оттам нататък то не се променя до следващия преглед, примерно след една година или ако нещо се наложи. Но до ден днешен всичко при нас е с темплейти, което спестява страшно много работа и време. Аз си мислех, че всички работят така, но се оказа, че не било така. Процеса на due diligence си беше доста така... Общо взето ние предварително се бяхме подготвили, дори чисто от финансово-счетоводна гледна точка, всички трудови договори, всички политики. Аз имам 10 папки с политики разписани, за каквото се сетите. Политика за работа, за чисто работно място. Безобразни са. Не знам колко документа са. GDPR, защото ние работиме все пак с информация, която е мейли, телефони и така, имена. Предварително си бяхме извадили всички възможни ИСА, които са за нашия бизнес, разбира се. И така, след това адвокатите започват да си спорят по договорите. Да. Здравейте. Първо благодаря за споделения опит. Наистина много полезно. Аз искам да попитам, кои са вашите основни конкуренти и какво ще ви помогне на вас да се справите с тях в близко бъдеще? Конкуренти в България или по принцип? Предполагам, че има и международни конкуренти, които евентуално биха влезнали в пазара или прекалено малък, не съм сигурна. По принцип, нещото, на което ние залагаме, всъщност ние тогава започнахме първо търсенето на инвеститори с серия от фондове от щатите. И за тях това се стори наистина, само че тогава дойде COVID и не се получиха нещата, но тогава това наистина беше selling point, а именно, че ние сме компания от България, т.е. от Балканите, и всички съседни пазари са балкански такива. Те
чисто като потенциал са много интересни, изключително скъпи и трудни за влизане на западни компании в тях. Значи, те нито с езика му се оправят. Нашия менталитет за тях е забрави. Така че ние заложихме на това. И общо взето и в бъдеще ще залагаме на това. Ние не сме тръгнали да търсиме клиенти в Германия. Нашите клиенти са в нашия регион. Имаме Мароко, в смисъл имали сме клиенти от Мароко, но все е такъв тип държави. Тоест ние имаме language платформа, имаме всякакви езици, но винаги се съсредоточаваме върху българите. Не, България, Румъния, Гърция, Турция има страхотен пазар за нас. Но това би било много по-трудно за който и да било отвън да влезе. И нещото, което за мен лично ще надявам се да издържиме във времето, е точно това, което фондовете ми казваха, че не е успешен бизнес модел. А именно, че аз имам решение за различни вертикали, което обаче ти като бизнес собственик, който развива някаква дейност в сферата на услугите, ще ти трябва и това, и решение за събитие, и решение за тип графици, т.е. Пълна гама от функционалности. И аз смятам, че това със сигурност в дългосрочен, даже не толкова и дългосрочен план, защото, пак казвам, дори на елементарното йога студио всеки вече прави много различни неща. Дали ще организира събития събота и неделя вътре в студиото, дали ще прави ретрити. Т.е. това са различен тип дейности, от които чисто функционално отзад се дадат различна необходимост. Така че, да. Предлагам ви да вземем още 2 въпроса и да затворим тази формална част и да останем след това. Добре, единия микрофон е във вас и след това във вас е микрофона. Да. Сега ще помисля, защото тук съм в конфликт на интереси. Ще помисля как да го реша този въпрос. Моя въпрос е отново във връзка с инвеститорите. От една страна, въпросът ми е във връзка с това, всъщност, тъй като вие споменахте, че самия период е бил доста дълъг и доста тромав. Вие през това време развивате вашия бизнес. Но предоставяте ли на тези инвеститори някаква отчетност за вашия бизнес и тези месеци, по какъв начин се развива? И другият ми въпрос е, тъй като дори сега сме в доста динамични времена, когато се търсят инвеститори и съответно процесът е по-дълъг, идеята, която защитавате, търпи ли някакви много леки изменения, предвид факта, че пазара се развива изключително динамично и на вас в този момент може да ви хрумне някаква идея, която може да е точно сега много иновативна и може да бъде като нещо допълнително към вашата идея, за която вие търсите спонсориране. Допуска ли се подобно нещо? Ако бях фонд, щях да ти кажа да, даже е задължително. Не съм... По принцип, и от първата част на въпроса ще започна. Значи, да, искат и междинна информация. Затова, когато си правите финансовите модели, на база на които те правят вашата оценка, имайте предвид, че първата година трябва да бъде нещо, което наистина ще може да постигнете даже дори без финансиране. Тоест трябва да бъде смело, но трябва да бъде постижимо, защото вие няма да получите финансирането поне 1 година, в най-добрия случай. Те ще ви искат постоянно, постоянно не, но на всеки 3 месеца ни искаха финансово-счетоводни отчети. Стандартните, оперета, баланси и така нататък. Просто идеята беше да видят как се движат приходите и как се движиме ние спрямо това, което сме им показали, че можем да постигнем. Така че да, искат информация. Ако
променят се пазарните условия в днешно време. Живеем в такива времена, че който има план за следващите 5 години, не знам как го е направил. Аз в момента съм си дала бюджета за 2026 с уговорката, че в момента, в който приемат бюджета, не знам приеха ли го не, и имам 2 проекта, които чакам, най-вероятно този бюджет ще го изхвърля в кошчето и ще почна да правя друг. Така че това е задължително. Това реално погледнато, ако насреща имате нормален инвеститор, той би трябвало да оцени това, защото това показва, че вие може да оцелеете при всякакви пазарни условия и промени. Нещо, което не всяка компания и не всеки човек може да направи. Така че да. Благодаря. Моля. Добре, единия се от Цвети, която е оставила 3 деца и ме намерила кой да ги гледа. И още един ще взема от вас, защото все пак много хора тигнахте ръка, а другите ще можете лично да зададете. Цвети, давай. Веси, благодаря ти. Аз като един предприемач с 2 бизнеса и 3 деца, искам да попитам къде е мястото на децата в цялата тази схема между инвеститорите, бизнес плановете и всичко. Как се получават нещата там? Доволна ли сте от work-life баланса, който имате? Аз нямам баланс. Единственото, което мога да се надявам, е, че всъщност аз много се чувствах дълго време виновна за това, че не прекарвам достатъчно време с децата си, не им обръщам никакво внимание, кой знае какво. Когато имам време, съм с тях. Има случаи, които са по-често, когато имам да работя, дори бидейки в къщи. Те са около мене нещо правят, но аз не им обръщам кой знае какво внимание, освен да ги нахрана. И съм се чувствала много често виновна. След което обаче всъщност върнах лентата назад и се сетих, че майка ми и баща ми, защото аз съм раждана 80-та и общо взето, когато бях там, не знам кой клас съм била, 4-ти, може би, те са инженери. Инженерите тогава, като падна комунизма, бяха първите, които ги съкратиха. И те бяха, майка ми беше една от първите, които те се събраха група инженери и си направиха магазини за дрехи, продаваха дрехи, бижута и всякакви неща. Аз започнах да работя при нея от 4-5 клас. След училище, преди училище, събота, неделя, това жесток тормоз ми налагаше тази жена. Брат ми миеше витрините. В смисъл, тя намираше работа на всеки, плащаше. Но всъщност, като се замисля, аз съм се изкарвала много добре. Научила съм се, че няма срамен труд. От нищо не трябва да те е срам. И със сигурност това ми е помогнало да съм много по-издръжлива, да не ми пука от много неща във времето. Така че, сега като върна лентата назад, даже съм благодарна на майка ми, че така. И си казвам, окей, най-вероятно и моите деца ще вземат нещо от цялото това нещо. Сега започваме с дъщеря ми 1-ви клас да се учим да правим презентации в Canva. Сина ми съм решила, че ще го пусна от сега, айде да мине зимата, от пролета, лятото ще ходи да раздава брошурки по концертите. Нещо да работи. Той е 6-ти клас, крайно време му е вече. 2 години закъснение спрямо теб. Да. Момче. 2 години по-късно. Момче. Трябва да почне по-отрано. Така че, не знам, ще ви кажа след 10 години. Със сигурност ще е добре. Взимаме един последен въпрос, за да имаме време да се видим и неформално. Заповядайте. Здравейте, благодаря за споделения опит. Видях себе си във вашето минало от 2015 година и се надявам след 10 години да стоя и да давам същите съвети на хората. Въпросът ми е дали имате афилиейтната програма за ваши партньори, които да продават билети от вашата мрежа. В смисъл? В смисъл трета платформа, която да се свърже с, примерно, отворено изходящ API, който да дава достъп до вашите клиенти. Всъщност, едно от ценните неща, които аз не споменах, реално погледнато,
Ние имаме така наречения канален менеджер. Не знам дали знаете в хотелския бизнес. Тоест, това е технологичното решение, което на тебе ти помага да предлагаш стаите си на твоя си сайт и в още 20 сайта, Booking, Expedia и там вече където. Ние сме направили това за съответно за нашите си клиенти. И това е нещо допълнително ценно, което даваме. Съответно, имаме и много клиенти, които са под формата на white label решение. Т.е. те си правят тяхна си платформа, която е изцяло white label, може да е през API, може ние да им дадем наш готов фронтенд и вече пакетират и продават нещата, които за тях са интересни или за техните таргет клиенти са интересни. Или имаме варианти, в които, примерно, имаме такива туроператори, които те си предлагат тяхната част от услугата, но, примерно, взимат събития от наши други клиенти. С вас ли да поговоря за това в последствие? Добре. Благодаря. Супер. Благодаря, Катерина. Нека да благодарим на Катерина. Тя ни даде супер много от времето си, от емоцията си и ни зареди да мислим и да се справим. Предстои ни време за общуване. Преди това искам да дам само думата на Елена Николова, която е съосновател на фондацията, която ни събра тук. Много благодарим ти, Елена. Много благодаря. Ако някой нещо викне? Много благодаря на Екатерина и на Весела за прекрасната дискусия. Дайте ми само още 5 минути и ще продължим в неформална атмосфера отвън. В началото Екатерина каза, че всичко е по-лесно, когато има каузи за нашите бизнеси, свързани с нашите бизнеси. И съм сигурна, че има една кауза, която всички нас ни обединява и това е по-добро образование в България. И просто искам за няколко минути да дам думата на Олга Василевска, която е предприемач, един от най-сериозните посланици в ФЕП от ден едно. Много ми помогна за това събитие и тя има една много готина кауза, която иска да сподели с нас. The floor is yours. Благодаря. Аз виждам, че вече е час и половина, 2. Не сте си вадили телефоните, докато слушаме разговора помежду, което означава, че сме се справили супер. Ели, че сте се справили супер. Като преди 10 години имах фондация Мечти в действие и по едно време реших, че не мога да вярвам толкова в мечтите, защото са много дългосрочни. Днес особено повече вярвам в действието. И направихме една платформа Хубава работа, която цели да подобри средата в България в различните ѝ аспекти. Нашата кауза сега и следващата година ще бъде свързана с една дълбока реформа на образователната програма. И събрахме експертно мнение на 12 удивителни личности, българи като Георги Господинов и професор доктор Леандър Литов, които говориха за уменията на бъдещето. Написахме меморандум, аз разбирам, че в инвестициите също има меморандуми, но днес ще ви поканя да се включите в меморандума Умения за бъдещето, който цели да реформира образователната ни програма изначално и дълбоко. Това е първото събитие, в което представям тази инициатива. Тя е кауза, в която силно вярвам и знам, че след 5 години това, което сме поставили вътре, ще бъде реалност, а вие имате възможност да станете част от тази история. Така че днеска, 17 ноември 2025, си обещаваме, че на 17 ноември 2030 година България образованието ще изглежда различно. На програмно ниво, на стратегическо ниво. Искам да ви поканя сега да си вземете телефоните и да влезете в hubavaработа.com и ще бъдете първите 70 човека, които ще се включите в това движение за образованието в България. hubavaработа.com и след това влизате в системни решения и в меморандум за образованието. Разсъкайте го. Вижте кои са уменията на бъдещето. Те ще са полезни за вашите деца, те ще са полезни и за вас самите, за хората, с които работите. Вижте какви са призивите вътре. Те са нещо, което е базовия минимум, за да живеем в по-добра страна и ще се радвам да се присъедините към петицията. А след 5 години ще се срещнем отново на много по-голяма сцена да празнуваме. Благодаря ви. Много благодаря. Сега искам специални благодарности да изразя към нашите партньори. Много не искам така тук в центъра.
Не, моля ви. Да, искам специални благодарности да изразя към нашите партньори. Руми Кейксикълс. Не мога да го кажа. Руми, извинявай, Кейксикълс. Въвежда първите тортички на клечка в България и предлага селекция от иновативни ръчно изработени десерти. Не знам дали са останали. Много ти благодаря, че ги брандира Феб. Уникални са. Така че ще има още поръчки, надявам се. Георги и Ъгъл вино, Engel Wine, ни предоставят вино тази вечер. Той е отвън и ще се радва да сподели с вас вкусно българско вино. Нашите партньори, които ни предоставят вода и ни хидратират, H2O, натуралната изворна вода. И за тези от вас, които не са разбрали, имаме 6 дами, които показват своите продукти и услуги на нашата мини експозона. Само ще им изреда имената и какво правят. Ще се радвам да се запознаете с тях, да минете да ги поздравите, да им кажете здравей и ако имате специален интерес към някой от тях, да се запознаете по-сериозно с техните продукти и услуги. Courageous Coaches, 3 дами, които изграждат платформа, която свързва хора, екипи и организации с сертифицирани коучове и персонализирани програми за учене и развитие. Тук трябва да са някъде дамите. Ето ги там. Здравейте! Рози Смарк от сестрите Роси и Ина. Бизнесът се ражда през 2012 година като студентска идея за марка храна на база българската роза. Сега имате едни много прекрасни и вкусни кутии. Непременно отидете и минете през техния щанд. Wise Me и Невена, която си спомням, ето там, която още като правихме тази книга София в света на предприемачеството ми помагаше. Тя помага прави консултантска практика, която помага на предприемачите да намерят яснота и посока в прехода към по-устойчиви бизнес модели. Така че мисля, че много от нас предприемачите има нужда от такива подходи като твоите. Мими Шишкова и нейните забавни игри като карти срещу българщината, карти срещу вагината. Може да отидете също да и кажете здравей, много забавни игри. Калина Панайотова и нейният дебютен роман Нектар. Аз съм си го купила. Ако търсите готин подарък за Коледа или обичате да четете, непременно минете да й кажете здравей. И не на последно място Марта Радева и нейното поп-ъп бюро. Прекрасно решение за малки домове. Аз лично имам нужда от такова иновативно решение за домашен офис. И така, всички, които под някаква форма са ми помогнали за днешното събитие или не само за днешното, но се чувстват, че биха били тук на сцената, моля да заповядат, както е Катерина, за една обща снимка. Всички доброволци. Тук виждам Хриси, която ни помагаше с социалните мрежи, Мишата Белорешка, която също натоварих с социалните мрежи, другата Миша, която ми помагаше с промотирането. Сега много се надявам всичките доброволци, които днес помагаха с регистрация, билети и така нататък, ако може да заповядат. Силяна, която ни свърза с много контакти, които ни помогнаха да направим. Аз всеки път казвам, че това ще е последното събитие, което правя. После пиша в социалните мрежи, че им нужда от помощ. Много хора ми пишат и за мен това е каузата. Клементина Милчева, която ми помагаше също с социалките. Здравка, която ме свърза тук с нашия готин фотограф. Александра Цветкова, която ни помогна с копирайтинга, момичето в Стара Загора, даже не е тук. И Деси Средкова за уникалния ни нов дизайн. Поздравления! Не знам, ако някой забравя, наистина не е лично, много ви благодаря. Сега искам да поканя всички за една чаша вино, но една обща снимка. Весела, може да станеш Екатерина, аз ще дойда тук в средата. И така, и много ви благодаря най-вече на вас, че сте тук и споделяме тази вечер заедно. И ние ти благодарим.